Здравейте, аз съм Найки. Аз съм Слайки. Вие сте с шоуто на Найки и Слайки. Искаме от втория епизод вие да кажете на какви теми да говориме. Пишете ни коментари Тук и тук. и да тук. Така че ще говорим от сега нататък вашите коментари. Сега ще поговорим за тинейджери. Първоначално ще говорим за възрастта на повечето тинейджери. Възрастта на повечето тинейджери. Тинейджерите по принцип са на възраст между 13 и 20 години, защото тинейджерите, думата тинейджер идва от teen, надставката на буквата, На цифрата, искам да на кажеш. цифрата 13 13 до от 20. английския 13, защото ако си на 12 е 12, не е 12 teen, до 20 годишна възраст си тинейджер. Да поговорим за музиката, която слушат тинейджери. Каква музика предпочиташ? Метал, пънк, може би малко рап. Метал, пънк, може би малко рап или повече? Малко рап. Добре, така, аз предпочитам лично поп. Поп-рок, не поп-рок. Мраза поп-рок. И аз. Мраза чалга. Мраза кифли. Кифли. Не! Така. Значи да поговорим и за филмите, които гледат. Значи, ние правим филми в момента, можете да ги гледате тях, но нашите филми са на, да кажем, на тези орелата. Тук и тук. Можете да гледате зад колисите на Детски патрулен център 2. Точно тук. И може да гледате трейлера на първа част. Ето тук. Тук. Да. Махна си го с главата. Ще говорим сега за филмите, на които гледат повечето тинейджери и възрастни. И възрастни. Повечето възрастни гледат така наречените турски сапунки, като листопад. С малко Наистина пясък. пада. Какво друго искам да кажа? Да, те гледат листопад, мелодия на сърцето и някакви такива сериали. Аз лично не ги гледам. Баба ми ги гледа. Обичам хора на кино. Да кажем, и на кино гледаме много филми, нали така? Да, естествено. И Всеки какви филми обожава кино. предпочиташ? Жанър, кажи жанър. Какъв филм? Екшън и Екшън. фантастика. Екшън, например, да кажем екшън. Кои екшън герои познавате най-вече? Всеки знае Или- Джеки Чан. В момента всички гледаме The Expendables 2. Екшън герой, там е пълно с стари екшън герои, т.е. като възраст, като Силвестър Сталон или пък Чък Норис и такива. Бабите ходят на театър. Когато ми каже баба ми: "Ей, Ники, ела да ходим на театър", направо умирам. Като влезна в стаята, като пусна компютъра на баба ми: "Линкове само за театри. Ето ги, много са. Даже ще паднат на главата ми." Утрошиха се. Още един! Добре. Ей, ти, светлата, ела, Ей, си тук, гледай какво става. ще изчакам. Викни баба ми, тя ще изчисти тъпите линкове. Сега ще говорим за музика и музикални изпълнители. Ще говориме каква музика слушате вие. Вие пишете ни долу на коментарите каква музика слушате. Аз предпочитам поп. Аз предпочитам метал и пънк. Поп-рок, не поп-фолк. Мразя поп-фолк, както мразя и кифлите. Кифли. Мразя ги. Аз обичам кифли, много са вкусни. Не такива.
да поговорим за още неща. Много ми се иска да говорим за още неща, но не може да измисля много теми. Затова дайте ми вие темите. Сетих се една тема. Може да говорим за партия. Пати почилката. Не знам, то се върне, ще види. Отивам да го търся. Да, беше страхотно. Препоръчвам ви партията, но не прекалявайте с тях. И не пийте алкохол, бредове. И грави. Какво друго? Аз си мисля за... Къде беше, бе? Търсите, не знам от колко време вече. 5 минути след тази. Какво си мислиш там? Аз си мисля, че партията е хубаво нещо, но не е прекалено много често, така да кажем. Не спивайте на партията. Много тинейджери си напиват на партията. Не знам защо. Напиват, бе. Напиват на партията. Много тинейджери се напиват на партията. Ние не. Ние не прекаляваме толкова. Така че това е от нас. Искам да ви помоля, дайте ни теми за говорене.